Водата от 7 обществени чешми в Шумен е годна за пиене. Това показва анализ на регионалната здравна инспекция. Проби са били изследвани от общо 11-те чешми в града. По всички показатели отговаря водата от чешмата по пътя за паметника до комплекс Кьошковете, по пътя от Шумен към Дивдядово, чешма номер 1 по пътя за Лозево, на улица Янко Сакъзов, в квартал Дивдядово до комплекс Бухеми и на разклона за село Кочово. Заради отклонения по микробиологични показатели не бива да се ползва за пиене водата от чешмите в квартал Дивдядово на улица Поройна, в местността Бабешкия мост и чешма номер 2 по пътя за Лозево. Водата от чешмата срещу Тумбул джамия е с наднормено съдържание на нитрати. Затова от здравната инспекция препоръчват да не се ползва за пиене от малки деца.